Заместването на местното население с мигранти е сериозна заплаха за Русия. За щастие все още не целуваме нелегални мигранти, както е в Европа, всички проистичащи от това последствие. Европа има два сценария. Първият е създаването на мюсюлмански и африкански анклави на европейска територия. Все още не пълноправни държави, но вече не гета. Това е част от едно изказване на Андрей Фурсов в неговия телеграм канал. Аз ще ви представя самото изказване и ще добавя някои неща от моя страна. Разбира се, ще оставя линки за телеграм канала на Андрей Фурсов в описанието. Тази риторика, която виждаме от руска страна, а именно, че да се замества местното население с мигранти е сериозна заплаха, мисля, че това е нещо, което споделя от доста хора, особено в източната част на Европа, и което е нещо, което не може да бъде чуто на Запад. Тоест тази риторика там няма как да я чуем, но същевременно тя се споделя от много хора. Аз съм сигурен, че дори в Западна Европа много хора споделят това мнение. Защо е заплаха? Заплаха е, защото виждаме какво се случва, когато се наводнява Европа изкуствено с въпросните мигранти. Инцидентите, атентатите, които се случват там, просто те зачестиха до такава степен в Западна Европа, че те вече не се считат за нещо стряскащо. Наскоро имаше една новина, където в Англия за пореден път намушкване, трима убити, пак от страна на нелегален имигрант. И това нещо просто минава и заминава като поредната новина, не се подемат някакви конкретни мерки да се гледа на това като някакъв глобален проблем. Докато в Русия, както виждате, това е нещо, което се държи под контрол. Въпреки че в Русия вие знаете колко много етноси има. Пълно е с всякакви етноси, всякакви народности, религии различни, бих казал дори повече отколкото на Запад, въпреки това там нещата се контролират. И мисля, че в това отношение Западна Европа може да се получи от Русия. Само че разбира се как Западна Европа ще каже такова нещо. Как ще признае, че е поела погрешния път и да се върне на обратно. Все пак там говорим за много високо его. Друго нещо интересно е, че Фурсов казва, има два сценария. Единият е да започнат да се създават мюсюлмански и африкански анклави, които няма да са пълноправни държави, но вече не гета. Това на мен, което ми прави впечатление, че ако сте забелязали преди, да речем, 20 години, когато говорихме за мюсюлмански общности в Европа, обикновено ставаше въпрос за турските мюсюлмански общности, тъй като те бяха и все още са добре организирани с традиции в това да се установяват на Запад, особено в Германия. Тоест, турците никога не са били разглеждани, конкретно турските мигранти никога не са били разглеждани като хора, които живеят по гетата в Европа. След това вече започна така вълна след вълна да се появява и тези хора, които идваха от Африка, от Близкия изток, те живееха в условия на гета, за разлика от турците. Тъй като, разбира се, можем да ги оправдаем с това, че са бягали от войни. Но всички ние знаем, че това е половинчатата истина и много от бягащите от войната го използваха за претекст просто за да влязат на европейска територия. Та, ако кажем, че тогава така наречените бежанци от Близкия изток и Африка са били в гета, сега вече нещата се променят вече и те почват да имат общности по подобие на турците. И докато турските общности, те, ако трябва да бъдем честни, аз дори в момента не мога да се сетя да са създали някакъв голям проблем, конкретно те, въпреки че от десетилетия, пак казвам, мигрират на Запад, то арабските такива, виждате как нещата се нагнетяват, се стават все по-жестоки, все по-твърди, позволяват все повече неща, все повече инциденти стават, все повече убийства, кражби и така нататък. А така че тук, аз мисля, той е много прав. Аз мисля, че лично мое мнение, те вече не са в състояние на гета. Въпросните скорошни мигранти, така да кажем, те вече са на прага наистина за създаване на мюсюлмански и африкански анклави. Тук ще бъде много интересно как ще реагират турските общности, защото сами знаете за непоносимостта между турците и арабите. Знаете, турците са оприличавани от арабите като недостатъчни мюсюлмани. Тоест, че те не са отдадени един вид достатъчно на вярата на исляма. Тоест, такива подмятания
такава риторика може само да нагнетява. И това е нещо, което е широко разпространено, между другото, в арабския свят по отношение на турците. Разбира се, имате и риторика от другата страна, е, че арабите са, т.е. това, което турците казват, че арабите са до такава степен алчни и до такава степен безкрупулни, че дори биха ти откраднали и сапуна. Т.е. ето такива неща, това са на много базови нива, разбира се, обиди, да кажем, нападки, но това е нещо само, което би могло да ескалира, да създаде напрежение на един съвсем отделен друг фронт в самата Европа. А сега интересно е какво казва господин Фурсов по отношение на другия сценарий. Втория сценарий е идването на власт на десни националистически диктатури, които между другото ще мачкат не само мигрантите, но и собствените си социални низини. Може би тези два сценария ще се развиват паралелно. Що се отнася до Русия, много зависи от това дали демографската криза може да бъде обърната. Виждаме един възход на десните сили. В Европа, разбира се, някои десни в Европа се определят като абсолютни либерали и в същото време някои десни се обявяват за абсолютни консерватори. Сега това тук, което визира господин Фурсов, разбира се, става въпрос за едно крайно консервиране на десните сили. Едно крайно консервиране, което може да доведе до събития, да кажем, близки от тези преди, а и по времето на Втората световна война. По отношение, разбира се, тук на фашистка Италия и нацистка Германия. За съжаление, аз считам, че той е изключително прав, като казва да, те ще мачкат мигрантите, но те ще мачкат и собствените си социални низини. Това е нещо, което ще бъде използвано срещу, да кажем, циганите, евреите, срещу хората родени в съответната държава, но пък не принадлежащи на корения етнос, хората с, да кажем, различно вероисповедание от така наречената основна религия в страната. Така че това са процеси, които е много вероятно наистина да вървят паралелно, тъй като ако започнем да виждаме анклави африкански, мюсюлмански, арабски, това означава, че има някакво противодействие. Всяко крайно действие, вие знаете, носи след себе си противодействие. Така че е изключително възможно наистина ние да видим тези две движения, така да ги наречем, да се развиват паралелно и е неизбежно, разбира се, в един момент да се сблъскат. И това ще отваря много предпоставки за избухването на множество сблъсквания, които да прераснат в гражданска война. В определена държава, тук естествено може да се вземе на Франция, на Германия, на Англия, разбира се, защото там те са най-силно разпространени. Би било интересно да видим как биха се развивали нещата в една Испания, която тя се представя за една изключително либерална страна и върви към този, нали, краен либерализъм, но същевременно Испания има много интересна история и то неотдавнашна с управлението на Франко. Така че би било интересно, аз лично не бих разчитал, че Испания биха направили някакви огромни отстъпки по отношение на мюсюлманите в Испания. Ако, разбира се, вече заговорим за анклави, имам предвид тук и някакви автономни образования, силно се съмнявам, че една Испания би допуснала това, още повече, че това означава, ако Испания допусне нещо подобно в собствената си държава, това означава баските и каталунците веднага да надигнат глава и тук вече започваме да говорим за разпърчетосването на една Испания. А по отношение на Италия, там знаете, че настроенията в Италия могат да бъдат много крайни и много расистки. Имало е много случаи, даже сега в модерната история, последните години дори ако щете, много трудно се приемат различните в определени региони на Италия, особено в по-южните части, като Сицилия и Неапол. Така че това са много интересни неща, които могат да се коментират отделно. Така, какво ще казва Фурсов? Аз нямам оптимистичен сценарий, но степените на песимизъм могат да бъдат различни. Това не означава, че трябва да се откажем. Не за това нашите бащи и дядовци са стигнали до Райхстага и успешно са штурмували космоса. Както е казал италианския философ Антонио Грамши, песимизмът е на ума, но оптимизмът на волята. Оптимистичен сценарий тук е малко трудно да разглеждаме, тъй като липсват големи европейски лидери. Оптимистичен сценарий вероятно можем да търсим, ако разглеждаме Русия и нейното отношение към тези процеси, тъй като те ги контролират. В основна степен самата Русия направи така някои заявления, някои заявки по-скоро,
че няма да допусне такова нещо. Тук визирам това, което се случи с чеченците преди време. И това е нещо, което Западна Европа пък не може да си позволи. Тоест Западна Европа не е направила такова нещо, Западна Европа тръгна по една различна пътека, друг вид риторика, друг вид поглед върху света. И това нещо може би ще се окаже решаващо в случая за двете политики. Тази на Русия и тази на Запада. Песимизмът е на ума, но оптимизма на волята. Това е много, много добре казано. В крайна сметка, каквито и да са нагласите на човек, той винаги трябва да ги постави под съмнение. Особено когато говорим за някакви такива мащабни действия от едната или от другата страна. Ще ви прочета и последната част от това, което казва Андрей Фурсов. Основният проект за Русия през следващите десетилетия не е космическият или арктическият. Това са само средства, които трябва да работят за превръщането на Руската федерация в историческа Русия. Целта, главният проект, е нейното запазване като особен културно-исторически тип в единството на населението, територията и държавността. Това е нещо, което е казано кратко, просто, ясно, риторика, която за съжаление не е много присъща на Запада. Казвам за съжаление, тъй като риториката в България, тя се диктува от това, което се случва на Запад, от медиите там, и този вид говорене, а именно запазване като особен културно-исторически тип в единството на населението, територията и държавността. Тоест, тук говорим за ядрото, за това, че без тези три неща, т.е. да се концентрирате върху тях, за тяхното запазване по точните начини, вие не може да имате нищо друго. И е точно така, защото ако не се концентрира една държава именно върху това, в случая Русия, тя просто ще бъде разпърчетосана, ще има не само мисулмански анклави, ще има, ако щете, и различни клонове, ще има клон на сунитите, клон на шиитите, по отношение на християнството също може да имате разделение, ако щете, ще се създаде и еврейски анклав. Т.е. това са неща, които Русия разбира прекрасно и Русия действа за предотвратяването им още в зародиш. Разбира се, той подхожда по-песимистично, Андрей Фурсов, това е негово право, но все пак той вътре в кухнята, както се казва, така че мисля, че можем да се доверим повече на него. Разбира се, аз като външен наблюдател, това, което мога да направя, един паралел на отношението на Русия към въпросния проблем и отношението на Запада към въпросния проблем. И когато ги съпоставим, ние виждаме, че Русия е много по-стабилна. Разбира се, той има правото да е самокритичен, още повече, че това е неговата страна. Така че това е нещо, което е нормално ние да приемем, т.е. тази негова критичност към страната. В заключение искам да кажа, че Русия изглежда много по-уверена в този тип проблем конкретно. Е честно да си кажем не само този, но в случая говорим за този. Изглежда много по-уверена и много по-знаеща какво прави. Запада има с какво да се получи от Русия. Тоест, това спускане на тези штори, или ако щете ги наречете иконе скапаци, това не е нещо, което работи за Европа. За съжаление, когато не работи за Европа, не работи и за нас. Ние тук опитваме да запазим все още едно традиционно мислене по отношение на много неща в България и честно казано мисля, че успяваме. Единствено крайно неолибералните идеи виждам, че имат плод единствено в София. В столицата, но разбира се, това е крайно нормално, защото София се е превърнала в един огромен град все пак. По принцип столиците са огромни и космополитни, така че е нормално там да има много разбирания, вярвания, етноси, различни начини на мислене и така нататък. Така че това е нормално, нали, да не съдим София прекалено силно, защото все пак София като столица е нормално да бъде многоцветна. Но по отношение на останалите градове, именно така наречената провинция, там виждате, че традиционализма държи своите основи и то на много високо ниво. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако това, което правя, ви харесва, абонирайте се за канала и до следващия път.